господа, това е втори епизод на Майнкрафт. Сега тук почваме, правиме къща. Съжаляваме за паузата. Не е била пауза. Имаш ли блокчета? Има 44 там. Трябва да ти помогна. Трябва да го направя още малко. Така. Видиш, това е достатъчно. Така ще да дам още малко. Не, свърши. Тук може. Давай, пазиш. Обе. Извинете. Извинявам. Ей. Нали? Значи помогна ли с покрива? Ще по-лесно. Нямам купчета, имаш. Ми трябва цена. Колко да забравя. Нали, пази се де. Съм тук. А ти не събере дърво. Събира. Оф, тук не казвам. Благодаря ти за... Ти ги взе, нали? Едното взех само. Не ме го върни, че аз почвам да изоставам с копчета. Аре бе! Нямам. Не бе, не бе. Вече да си едно оцелява. Ми врата как ще сложим? Си направим. Ще го загръм. На мен ми остат само едно. Тук имам някакви. Чакай. Моля да сложи малко. Нещо. Моля да сложи малко специи. Факли? Не, бе, такива. Или Не може. става грозно. Само сини. Нямам такива вече, свършиха. Ами, отивай си сами. Къде е да взема? Намари дърво. За какво дърво? За какво? Намари друго. Не страхува нататък. Тук ще бъде. Не ми свършва кирката. Направи си. Колко дърва да вземем? Всичко? Да, цялото. За какво ти е? За какво ти е? Ако нямаме блокчета. Как ще направим? Станала ти къща с такова. Тъп. Удобно трябва да сложим такова. Същите купчета. Не, взех само 6. Не вземи цялото дърво. Не виждаш ли? Цялото взех. Не ми свършва кирката. Ти кирката ли купаш? Нямам какво. Брадва нямаш ли? Аз ще направя. Добре. Ама тя е на една чертичка. Нищо. Имаш ли храна? Не. Колко? Кирката ми свърши.
стръмно. Вот. Меня заполнил кошка. Ну, это. Съжалявам, мамо, трябваше да направим кратка пауза. Защото моят приятел трябваше да отиде до туалетна. И тук малко таковахме. Събрахме дърво и направихме врата. И готово. И точове си направихме и ходихме в една мина. И сестра му е тук и може малко да шумием. Не пречи. Да. Пишете в коментарите отдолу дали пречи. Или... Не знам. Ми бе дразнил, не знам. Никога правим. Силно събирам дърва. Тук някъде. Да взема ли храна? Да. Крава е лодка. Не. Аз ще направя често. Добре. Стой тук. Така. Готово. Взехме си храна. Вече има сдвоен чест. Добре. Аз имам 24 дърва. Копчета дърва. Добре, още дървата. 26 са достатъчни. 26 са достатъчно. Не, чакай да чупа и още не. Брадата ми е на такова. Свършва. Къде си, бе? Тук съм. Готово. Къде си? Добре. Иди къща. Иди да къща, брат. Не, тук е. Брадата ми е на свършване. Направи си. Не знам. Вземи 2 кречки от честа и дърво ти трябва. Обработено. Много имам. Поне 23 дърва. Обработено. Не. Не такова дърва. Ела. Чакай. Добре, поне като свърши. Ми 31 май са достатъчно. Мисля. Поправиш. Какво ще ми даваш? Нищо. Те ще ми дадеш нещо. Много да ти направя такова. Не мога да я. Сега отиваме на пътешествие. Къде? Да знам. Пътешествие? Ей! Му излезе. Спря ли го?
Ето, тук още една мина намерихме. Къде е? Ето бе. Идвам. Трябва да си я вземем такова. Какво? Месо? Торча бе. Да, ако има. Има един стак. Аз трябва факли да влезем. Да слагам. Сега взимам. Що не затваряш вратата? Затворя ти. Затворих я. Слагай ги. Тук няма нищо. Не. Тя служи. Там има. Какво има? Ето. Намеря ли? Тук май няма нищо. Я служа тук. Скелет. Къде е? Къде го видяла? Айрон. Къде е? Нямам кирка. Си имам. Не на свършване. Да изчезваме от тук. Бе. Убиха му. Да бе, скелет. Аз нямам нищо. Знаеш къде ме пусна? Къде ни е къщата са? Майко. Сега го правим. И хора, това ще бъде всичко за този епизод. Малко не умря моят приятел, ама нищо. И довиждане, ще се видим в следващия епизод. Довиждане!